Здравейте! Здравейте на всички! Аз съм Дани Молдованова, за тези, които не ме познават. По професия съм логопед, психолог и холистичен терапевт с повече от 15 години стаж в тези области. И правя това видео, по една особено наболяла тема, по която искам да внеса малко яснота и пояснение по-скоро. И това е как точно децата поемат върху себе си нарушенията, тежестите и проблемите на родителите си, дори от братя, от сестри, и започват да ги проявяват самите те. Мисля, че има много малко знание и яснота по темата, как чисто биологично се случва това нещо. И благодарение на Джакомо Рицолати, декан на Психологическия институт в университета в Парма, който прави изключително откритие през 1996 година, вече можем да обясним това. И това е чрез работата на огледалните неврони в мозъка ни. Внасям яснота, има нужда да се знае, според мен, от моя опит, точно по тази тема, защото често ми се случва да говоря с родителите и когато им обяснявам, за тях малко звучи така нереалистично. Как може детето по толкова ясен начин и да ми показва какво е състоянието на някой от тях. Аз най-често работя с картите от цветните есенции на доктор Бах. През тях всъщност извличам информацията, която дори родителите понякога са успели да я старателно да я избягват. Затова правя това видео и за всички, които им е интересно, може да го изгледате до края. Това се обяснява през работата на огледалните неврони в мозъка ни. И това, че за хората е необходимо да видят само част от цялата картина, за да разберат и да реагират на случващото се. Няма да ви разказвам целият опит, който се е случил, в който се интересува, може да прочете по темата, но това, което е важно да се знае, как точно работят тези огледални неврони. Ще ви дам един пример, за да може да разберете. Какво се случва, когато видите някого да яде лимон? Устата автоматично се пълни с слюнка и се усеща, веднага усещаме киселия вкус. И дори много често тялото ни, самото тяло реагира. Особено хора, които не обичат кисело. И това се случва с активацията на тези огледални неврони. Дори не е нужно да виждаме процеса на ядене, а само как човек държи парче лимон и отваря уста. Това само е необходимо, за да се активира слюнката и други реакции. И всъщност тези огледални неврони не само отразяват действията, те могат да усетят и свързаните с тях емоционални и умствени състояния. И това се случва съвсем спонтанно и неволно, без да трябва да правим нещо или дори да мислим за него. Чрез откриването на огледалните неврони ние за пръв път имаме научна теория, която обяснява човешката способност за емпатия, човешката способност за съчувствие. И това откритие също показва как хората разбират и усещат настроенията и намеренията на другите. Огледалните неврони са това, което позволява на хората да разбират и да се доверяват на другите, примерно. Цялото съдържание на съзнанието се отразява в хората, позволявайки им да почувстват и да пресъздадат сходни реакции в тях самите. Често казваме, че хората са наше огледало. И това всъщност се случва, и това е факт, защото се активират тези огледални неврони. И този, срещу когото сме застанали, той отразява нашето емоционално състояние. И колкото повече един човек е свързан с друг, толкова по-силен е резонансът на огледалните неврони. И с помощта, с тяхна помощ, в мозъка ни ние можем да си изградим една вътрешна картина
за свой близък и това ни дава усещането, че можем да разберем и да споделим неговите чувства. Чувствата на другия човек. Тези огледални неврони всъщност позволяват на хората да се свързват един с друг по един невербален начин. Сега можете вече по-ясно да разберете защо и как естествено познаваме и усещаме, ако някой е честен с нас, примерно. И дали това, което казва, следва истинските му намерения. Чрез огледалните неврони всъщност ние чувстваме кои области в мозъка на другия човек, с когото общуваме, са активни. Тази област, която се е активизирала, ние успяваме да я доловим. И, примерно, когато водим разговори, се активират конфликтните области в мозъка. Огледалните неврони на събеседника разглеждат това като конфликтна ситуация. И съответно има подобна реакция. Когато лъжем, е същото. Когато се шегуваме, също понякога се случва това. Когато бързаме, нямаме време за децата си, те също го усещат. Общо взето стана ясно какъв е механизма, през който децата успяват, не само децата, но аз правя видеото за тях, как всъщност се случва това. И защо децата много ясно отразяват състоянията на техните родители. Сега за децата. Малките деца са особено надарени в това отношение и те все още не са в състояние да се затворят в себе си. Те са изключително свързани със своите близки. С мама, с тате, с кака и с бате също често. Те зависят от тях, копнеят за тях и за любовта им. И те са особено добри да поемат света на чувствата. По един естествен начин и така естествено те поемат съответно и различните тревоги, скрити притеснения, рани, травми, болки, напреженията, несъгласията ни, гнева, скръбта ни. Всички тези чувства във всичките им измерения и състояния. И това оставя отпечатък върху тяхната личност. Всъщност, защото те тепърва растат и се изграждат. И така техните състояния отразяват състоянията на техен родител. Случва се и на техните братя и сестри. Казах го вече няколко пъти. И това е много видно, когато им дам да направят избор от цветните есенции на доктор Бах. Обичайно от тези цветове, които те избират, там излиза всичко наяве. И това, което всъщност е също особеното, това, което е отразено като състояние в тях, вече е част от тях. И те самите започват да го чувстват. Те го носят заедно с тях, с родителите, с близките, т.е. заедно с вас. Тоест, ако вие имате неразрешени вътрешни конфликти, напрежение, гняв, вина, скръб и така нататък, детето ги улавя чрез работата на огледалните си неврони и започва да го проявява, да го проявява по различен начин. Но това проявление е обичайно не по-добър. Това проявление винаги има за цел да привлече вниманието към нарушението в семейството. Винаги това е целта. И то да бъде видяно, да бъде отстранено от възрастните. Това обаче все по-често категорично не се случва. В наши дни семействата имат малко на брой деца. 1, 2 и от тези деца се очаква много повече. Все повече и много повече. Те са натоварени с много повече от нарушенията в семейната система, в семейството самото. Няма с кого да споделят този товар. 1 или 2 деца се справят
с всичките болки на своите родители. И този товар, който носят, става особено тежък в днешното съвремие за днешните деца. И за това и се сблъскваме все по-често с новия бич на съвремието, така наречения синдром на дефицит на внимание и хиперактивност, неврозите при децата. Всъщност го докарахме до там, че стреса при децата в основните училища се приема за изключително обичаен. И явно ние сме съгласни с него, щом нищо не правим. Не реагираме и смятаме, че е добре това. Съгласни сме. От друга страна, пък никога преди децата също не е трябвало да се справят и с толкова висок процент на разводи, на раздели между родителите си. Не казвам, че да останете заедно, да се остане заедно е по-добрия вариант, но разводите в днешно време не се случват по особено добър начин. Разделите не се случват по най-разумния начин. И това си личи. И всъщност се проличава скритата динамика между родителите. Това, което те потискат. И когато детето влезе в кабинета, то е видно. Но започва един спор, че не е така. Но е точно това, което се вижда. Детето го проявява по много чист начин, без да слага някакви защити. Обичайно. Всички тези незгоди поставят децата в постоянно състояние на емоционално напрежение и съответно започват проблеми. Поведенчески проблеми, агресия, хиперактивност, затварянето им дори, не искат да общуват, тикове, невротични състояния, като логопед, нарушенията в плъвността на речта, примерно, заеквания, могат да бъдат съпоставени там. Нощни напикавания, нощни страхове, кошмари, разболяванията на децата. Опитват се всячески да привлекат вниманието. Разберете, нищо не можем да скрием от тях. Крием всъщност самите факти, житейските ни истории. Всичко друго, което преживяваме и всъщност това, което често отказваме, това, с което често отказваме да се справим или затваряме в килера и се правим, че го няма, те го усещат. И правят за нас какво ли не. Разболяват се, не слушат или не говорят, проявяват агресия, затварят се, палячощените им, развеселяват ни, крещят, викат или пък сънуват кошмари, напишкват се. И когато кажем, че трябва да се работи с семейството, не само с детето, родителите често абдикират. Но те правят всичко. И за да облегчат родителите си, и за да привлекат вниманието. И всъщност така ангажират своите родители със себе си, така че на родителя да му е особено удобно да има оправдание, да не се занимава със себе си, а отново да прехвърли отговорността за това на детето. Отказва да се справи със собствените си проблеми, а се тревожи за детето и иска да оправи него. Много е важно да оправим детето, без да пипаме под никаква форма родителите. И обичайно, какви са реакциите на родителите, правят няколко неща. В добрия случай, родителите водят детето на специалист, да му го оправи. Ето ви го, оправете ми го. То нещо не е наред. Има някакъв проблем. И ако случайно специалиста не успее, и то в бързи срокове, да оправи това дете, започва една обиколка, едно обикаляне от специалист на специалист, там където някой ще задоволи потребността ни и да ни убеди, че всъщност ние сме невинните, а детето е виновното. То трябва него да поправяме. Истината е, че не е така. Само единствено децата са невинни. Родителите са отговорни. Друго, което правят, и това изключително много ме забавлява, понякога
често име така ядоства, фрустрираме, но и се умявам да се забавлявам. Родителите, особено майките, търсят съвет в различните форуми. Мамите са най-компетентният орган, от който да се черпи качествена информация. Съвети за всичко. За лечение, за всичко се намира там и особено за оспорване мнението на специалистите. Всяка майка е изключително компетентна. Не мога да разбера защо. Трето, не на последно място обаче, често понеже са направили и първото, срещата с специалиста, но и второто, за което казах. Времето обаче си е минало, детето малко е попораснало, нещо се е случило, поуспокоило се и в някакъв момент окротява се, преминава проблема, пораства. Развива се много често с възрастта. Разбира се, че децата се развиват, стават малко по-устойчиви, малко по-прикрити дори често. И родителите са спокойни. Вече всичко е наред. Специалистите тотално не са прави. Всичко, което им е казано като последствия, е видно, че няма как да се случи, защото те са се справили и слава Богу, че не са повярвали на специалиста. Всички са щастливи, всичко е наред, прогностиката категорично е опровергана. Ура! Прекрасно! Много добре, обаче здравей пубертет. Той идва и обичайно ви разказва играта. Бомбата избухва. Избухват често дори при удобните деца, при послушните деца. Тези, които са приели тази стратегия да не нарушават спокойствието на родителите си. Само и само родителите да са добре, детето си казва: аз ще слушам, аз ще направя всичко, само за да сте щастливи, само за да сте добре. Най-важното за детето, основна грижа на децата е родителите им да бъдат добре. Но изведнъж нещо му става, поврежда се. И в идеалното семейство, там където всичко е наред, сякаш че се е повредил телевизора. Нещо откача. И растейки, започват обаче новите проблеми. Бягат от вкъщи, пият, бият се, наркотици, да не говорим. Играенето на игри също. Те започват да отсъстват от света. Когато пък станат още по-големи, започват да се карат с родителите си, какви ли не истории се случват. И родителите се чудят защо и идват и казват: ама какво стана? Какво се случи? Ние го водихме, а пък то нищо не се получи. Ето, като беше малко детето, ние го водихме. И като го заведохте, какво направихте? Когато попитам, винаги има някакво обяснение и никога отговорността обичайно не е тяхна, или има вариант, в който започва едно кършене на ръце. Да, аз знам, че трябва аз да поработя със себе си. И много хубаво. И тук аз изцяло заставам на страната на децата. Някой просто трябва да ги защити и да алармира възрастните, които всъщност са отговорни за тях. И аз мисля, че когато човек няма знание, естествено, че няма и различен избор. И подход и действа съвсем автоматично. И затова през всички години, през които работя, винаги, абсолютно винаги съм отделяла много време, за да разговарям и да информирам родителите на децата, естествено, с които работя, да давам информация, да говоря, да приканвам към това, да бъдат участници в процеса. Обичайно се случва, в последно време обаче започва да става, ще го кажа, все по-нелесно.
все по-предизвикателно. И аз говоря с много колеги. И това е някаква обща тенденция. Затова и правя това видео. За да може поне някой от родителите да чуе и да разбере механизма, който той просто функционира. Дали искаме или не искаме, то е факт. Това се случва. Децата имат огледални неврони, с които ви сканират. Нищо не можете да скриете. Знам, че не е лесно. Разбира се. Но не е невъзможно. И помислете добре, чия е отговорността и кой всъщност държи ключа към добруването на децата ви, на вашето дете. Лелите в градината ли, госпожите учителки, ние специалистите, държавата ли? Знам, че е много удобно всички други да са отговорни и причината да е там. Обаче, както казах и по-рано, децата са свързани изключително силно със своите родители. И имат дарбата да ги отразяват с голяма лекота и то от любов, с безусловната си любов. Грижат се за тези родители. Искат и правят всичко, за да е добре родителя. Основната им грижа е това в детството. Мисля, че вече стана ясно. Разбрахте. Ако се сблъсквате с подобни проблеми при детето си, най-доброто, което можете да направите за него и за себе си, разбира се, то е вашето дете и вие ще живеете с него. То няма да остане малко, ще порасне. Как пораства? Добре е да се информирате, защото ние влизаме в най-важната роля в живота си, изключително без никаква компетенция. И вярваме на опита на предходните поколения, който видно не е особено добър. И както казах, черпим информация от какъв компетентен орган, никой не знае. Ако трябва да си ремонтираме колата, правим проучване, водим при най-добрия специалист. Ако трябва да си купим нещо, ние проучваме до основи всичко, четем. Обаче, за родителстването, за това как сме устроени, как е устроена психиката, ние категорично отхвърляме изобщо, че имаме психика. Това са някакви лиготии. Обаче и забравяме, че ние сме били деца. Нали така? Родителя, преди да стане родител и да порасне, той също е бил дете и също неговите огледални неврони са отразявали семейната система. Нали? И вие знаете какво е било в вашето семейство и какво се е представяло пред обществото. И сега този модел се повтаря, но аз вече казах, че сега нещата започват да стават доста по-нелеки за децата, с оглед на всичко, което ни заобикаля. Стреса за тях е много по-голям. Така, хубаво е, направете нещо. Поемете отговорността, започване на терапия, примерно, или някакво личностно развитие, или време да дадете. Най-малкото, ние възпитаваме децата през нашето поведение. Не какво им говорим. Въобще не ни слушат много често. Отразяват нашите действия, нашето поведение и всичко това, което е вътре в нас. Това, което складираме. Те го улавят. И ако искаме децата да са щастливи, нещо за което много често говорим и работим за това, за да бъдат щастливи нашите деца, и те на финала, когато не са, ние сме разочаровани. Покажете им го. Направете така, че вашия вътрешен свят да бъде красив, за да могат те да отразяват тази красота и тогава всичко ще е прекрасно. Ако пък не ви се занимава съвсем, може. Окей. Цветолечението, за което казах по доктор Бах. Прекрасна терапия. Изключително подпомагаща.
Това е най-лесното. Поне заедно с децата си приемайте. Хранителните добавки също са много важни в днешното съвремие, за да държим психиката си на едно добро ниво. Но това е друга тема. Аз имам видеа и за цветните есенции съм направила видеа. И за приема на добавки, колко е важно. Там също съм обяснила. Чисто през функцията на мозъка и на тялото ни, как се случва и защо е необходимо. Ще ги сложа като линкове отдолу, за да може да ги видите. Ще ги споделя, да. Или потърсете помощ. Свържете се с мен. Ако ли не с мен, с други колеги. Намерете начин. С един добър специалист лесно може да се изгради стратегия за справяне с проблем. Детски. Проблема на детето. Най-малкото с една добра комбинация от есенциите, за които говоря. Или с малко повече работа, или с малко повече свързване на нас самите с нашите чувства. Това също е важно. За съжаление обаче не разполагаме с вълшебни пръчки. Нито аз, нито съм чувала за подобно. Но на база всички години, в които работя с децата и с техните семейства, с родителите, знам, че задействат ли се родителите, поемат ли си отговорността, застанат ли здраво, подкрепят ли децата си правилно, бъдат ли те възрастните и да оставят децата да бъдат деца, да бъдат безотговорни. Тогава с детето със сигурност се случва чудото. Това винаги работи. Не винаги е много бързо, но работи. Погрижете се. Апелирам към това. Мислите за огледалните неврони? Направете си опит. Наблюдавайте. Свържете се с детето си. Питайте. Говорете с него. То много казва. Рисува. Споделя. Така ще разберете. Дайте си връзка и с себе си. Вие какво чувствате? Знаете много добре, че ние самите отразяваме това, което се случва в другия. Тази така модерна дума на емпатия. Тя се случва не само при възрастните, тя е особено характерна и за малките деца. Те нямат цетка за нея. Всичко, което усетят, те го излъчват и го проявяват. Оставам на разположение. Телефона ми, връзка с мен можете да намерите навсякъде. Когато изпишете името ми във Фейсбук, телефона ми е известен. Можете да се свържете. За въпроси, за работа. Пожелавам успех и осъзнатост и стремеж към това да развиваме знанията си като родители, като хора, като общество дори. Защото ние градим това общество. Няма на кого да се сърдим. Благодаря на тези, които останаха да изгледаха до край. Вярвам, че ще бъде полезна информацията и ще случи нещо добро за децата. Благодаря ви. Желая успех и съм отворена за разговори.